на този етап от шампионата е допуснала само 12 попадения. На Славия вече няма друг вариант, освен да търси гол. Търсене на път обратно към точките. ЦСКА обаче отново в предни позиции. Тобиас Хайнц към Дюкенс на зон. 2 на 0. Гол номер 12 през сезона за Дюкенс на зон. Асистенция номер 2 тази вечер за Тобиас Хайнц. И аванса на ЦСКА вече е доста, доста по-комфортен. Доста по-категоричен. Даването на Славия от тъч. И докосването на Бран Морено. Самия той, както и всички свързани с Ботев Враца, ще се надяват Бран Пере да е възстановен за плейофите. Сега пък ЦСКА се справя отлично при това статично положение, за да може Мено Кох да реализира трето попадение 7 минути след началото на втората част. Още веднъж изпълнението на Тобиас Хайнц. На скорост нахлуваха един до друг и Маурисио Гарсес, и Мено Кох. По-удобна се оказа топката за Мено Кох. Влиза навътре, Десподов отклонява в дясно, а Мосюга отново доста лесно е преодолян. Грешката му обаче е поправена от Мено Кох и сега ЦСКА може да контратакува. Шопов с добро на пръв поглед подаване към Гарсес. Франко Русо игра с топката, в последствие остана на тревата. Хайнц, какво изпълнение! Микна гениалност от Тобиас Хайнц и резултата е изравнен. Шопов с добро на пръв поглед подаване към Гарсес. Франко Русо игра с топката, в последствие остана на тревата. Хайнц, какво изпълнение! Тобиас Хайнц отново дясно. Добра техника от Тобиас Хайнц. Вече в наказателното поле. Пас е за Дюкенс на зон. Той технично с пета пробва да преодолее Фигейредо. Втори опит на Дюкенс на зон. Изстрела му е блокиран. Виктор Митев в тази ситуация с ключовата намеса. Именно на зон сега с топка в крака. Комбинация на зон изстрел. Топката е покрай вратата. В 48-та минута Тобиас Хайнц много близо. Се поколеба дали да върне към Густаво Босато или да търси друго решение. Първа пас, т.е. в по-предни позиции. Там на първо време играчите на Славия се ориентираха и отнеха топката до момента, в който Тобиас Хайнц се върна обратно в притежание за ЦСКА. Опит за техника от французи, на която не се оказа сполучлива, не можа да осъществи комбинация той. На зон Хайнц за Маурисио Гарсес. Не най-доброто първо докосване от Маурисио Гарсес. Все пак внесе лек смут в отбраната на сините. Кръстев пак за Ивелин Попов. Възможност за Ивелин Попов. Търси той комбинация на точката за изпълнение на Дуспа. Имаше го и завършващия изстрел. Той обаче беше блокиран, беше маркирана и засада. Краев с Хайнц на гърба си. Остава Краев на крака. Много солиден физически Андриан Краев. Не успя да намери начин обаче, по който да продължи действията към свой съотборник. Тибо Вион успя да изчисти и след това добра комбинация между Дюкенс на зон и Маурисио Гарсес. Тук има извършено нарушение. Близо до страничната линия. Затворен от двама. Уелтън, топката му е отнета от Тибо Вион, който в последствие предостави за Тобиас Хайнц. Опитва Тобиас Хайнц да е максимално активен, максимално мобилен. Който до този момент запазва нулевото равенство. Сега удар с глава, отново точен на Мосюга, без кой знае какви проблеми за Георгиев. В FBET Лига, въпреки всички проблеми, които имат орлетите от организационно ниво, разбира се финансово. Обратно на терена, Дюкенс на зон, подаване за Тобиас Хайнц. Шанс за ЦСКА, Хайнц отново спасяване на Янко Георгиев. Тобиас Хайнц има възможност и да опита удар, шут на Хайнц, спасяване на Янко Георгиев. Тибо Вион обаче стига пръв до топката. Меко подаване в наказателното поле. Ако има футболисти в средата на терена за червените, от които се очаква да бъдат носителите на креативните, свежите идеи, то това са Тобиас Хайнц и Марселино Карясо. Тук именно Хайнц пробва пробив. Брайан Морено технично се освободи от пипа. Сега Турицов. Той пробва центриране, топка, която стига до Дюкенс на зон, възможност за ЦСКА, встрани от вратата. Хайнц отнема, възможност за ЦСКА, Тобиас Хайнц и изстрел, спасяване на Серджи Опат. Тук пресата на червените, Хайнц изпълнява. Слабо е това подаване на Тобиас Хайнц. И пак норвежеца, технично премина покрай двама футболисти на Лудогорец. Там наследно обаче щеше да бъде наистина невъзможно и точно така и се оказа. Припомняме, че ЦСКА е с 10 поредни победи като гост.
А корнер е изпълнен. Матай с глава, спасяване от Дебърлиев. Втория пореден корнер е спасен, но Хайн ще има възможност да центрира. Алехандро Серано с подаване в наказателното поле, което Гарсес избива. Венса Марсел губи от Хайнц и Шопов. А ЦСКА ще отиде да играе на тича. При всички положения ЦСКА и Лудогорец се срещат във втория кръг от плейофите. Отлично подсигуряване от Тенес Махмутович. Топка в краката на Джонатан Линдсет. Той е преследван от Диого Барбоса. Намеса имаше на Кавдански, която обаче не спря топката. Дюкенс на зон. Паса е надясно за Тобиас Хайнц. Хайнц вече няма как да стреля от тази позиция. Трудно изпълнение. Гредата помага в тази ситуация на Боте Враца. Впоследствие обаче на точната позиция в точния момент е Дюкенс на зон, който в 21-та минута прави така, че ЦСКА вече да води с 2 на 0. Спряна Брайан Перея частично от Денис Махмутович. Топката остава в притежание на Боте Враца. Брайан Перея сега загуби. Джонатан... Всъщност не Линдсет, а Тобиас Хайнц на границата на наказателното поле. Вече в него Тобиас Хайнц завършва спасяване от Красимир Костов. Още един шанс може би пред Тобиас Хайнц, отговорен не. Спряна Брайан Перея частично от Денис Махмутович. Топката остава в притежание на Боте Враца. Брайан Перея сега загуби. Джонатан... Всъщност не Линдсет, а Тобиас Хайнц на границата на наказателното поле. Вече в него Тобиас Хайнц завършва спасяване от Красимир Костов. Още един шанс може би пред Тобиас Хайнц, отговорен не. Стадиона в Кърджали, когато центриране на Вион даде възможност на Линдсет тогава да открие резултата. Сега Тобиас Хайнц, спрямо от Друбаров. Добро движение в центъра на Линдсет. Топката се връща от другия норвежец. Последователни финтове срещу Панайотов и трети корнер за ЦСКА. Отново Тобиас Хайнц за топката, този път от другата страна на вратата на Дилгеров. Фалцово центриране за Меру Кох, който стреля страхотно. Спасяване на Дилгеров в последствие. Много хитро. И моментите, в които ЦСКА, подмамвайки своя съперник в собствената си половина, също контратакува достатъчно опасно. Центриране, с което Меру Кох успява да се справи. След това много хубав пробив на Тобиас Хайнц. Това ще бъде